Здравейте! Сега ще направя яйца, едни бързи яйца, един омлет с яйца, ще сложа малко кашкавал, малко салам ще сложа. Това е сега се прибирам от работа, това е сега една много бърза вечеря, която ще направя, защото нямах време за абсолютно нищо друго. Така че един омлет е чудесен. В купичка си разбих 3 яйца. Това го правя, примерно сина ми обича с 3 яйца омлета, аз за мен и дъщеря ми си слагам само с 2 яйца. Сега ще ви покажа, това е един много лесен, много бърз начин и много лесен за вечеря. Сложила съм си олиото да се загрява. Сега като загрея олиото, ще си сложа яйцата, ще си отворя саламчето, ще сложа и отгоре малко кашкавал. Ще нарежа после доматче, краставичка и това е един много бърз начин за вечеря. Така, сега вече олиото почти се е нагорещило. Сложих към яйцата малко сол. Може да си сложите каквито искате подправки, каквито вие харесвате. Сега ще изсипа яйцата в готово. Пак много се извинявам, но снимам от телефона си. Не обработвам, нищо друго не правя. Директно качвам нещата така както са. И сега малко време ще е необходимо. Малко ще изчакам да видя, че яйцата започват да стават. Ще наредя саламчето. След това ще сложа малко кашкавал, ще го запечатам. Ще го сложим в една чиния. Ще нарежа краставички, домати и това е една много бърза вечеря, нищо особено. Това е един бърз начин, след като се преберете от вкъщи вечерта и нямате нищо. Даже аз сега ще си наредя, дори да не е изцяло готово. Е така, от едната страна ще си, може би от тази, няма значение. Ето така, по този начин. Ще наредя и ще изчакам още малко. След това ще сложа кашкавал. Даже кашкавала може и сега да сложа, то не му пречи. Абсолютно нищо не му пречи кашкавала. Благодаря ви за това, че гледате канала ми. Аз съм нова, надявам се с течение на времето да ставам все по-добра и да правя много по-добре нещата, да не се... Сега ще опитаме така да повдигна. Може би трябва да взема... Може би с това ще пробвам. Не, още не е готово. Трябва хубаво да се... Така да направим кашкавала. А сега ще опитам, ако не с шпаклата, ще пробвам. Ето така се получава. Отстрани ще нареда малко краставички, доматчета, може някакъв сос да направя, ще видиме. И нещо като палачинка вътре се получи. Ако ви е харесало, това е нещо много бързо, много елементарно, получава се за няколко минути и това е една добра идея за вечеря или когато се приберете в къщи и нямате нищо сготвено и имате яйца. Благодаря ви още веднъж, извинявам се за грешките и ако ви харесва видеото, абонирайте се за канала ми.